Ботаническата градина е част от състава на Българска академия на науките от 1947 година. 1947 наследява царската ботаническа градина, която се е намирала в района на сегашния паметник на Съветската армия, изместена през 60-те години, първоначално в района на погребите, а след това на това место в подножието на Витоша. Това разположение има своите плюсове, с един прекрасен поглед към града и към Витоша съответно. Има и своите минуси, защото терена е сложен и доста труден за освояване. Така че всяко нещо си има и положителната и отрицателната страна. Градината, както казахме, е част от Българска академия на науките и получава финансиране, което е пропорционално на повечето звена в БАН, но тъй като тя е не е строго научно звено, в момента се води експертно, свързано с популяризация на знания, даване на експертни оценки, може би това финансиране е сравнително по-оскъдно. Но всяка градина в света е един скъп за издържане обект и за съжаление София е единствената столица в Европа, която няма една добре устроена, красива, прекрасна ботаническа градина. Същевременно тази част на градината, в която не е имало някакви промени вече дълги години, а именно оранжериите, т.е. имаме едно постоянство на структурата, поддържа едни изключително добри колекции от тропически и субтропически растения. Те са на много добро средно световно ниво, на Балканите са най-богати, защото хората, които са тук, това, което зависи от тях, те са го направили. Все пак едно доказателство, че не сме съвсем забравени и ние сме се старали винаги да работиме както трябва, са именно ето тези големи растения тук срещу мене, тъй като те са наследство от царските ботанически градини. Повече от век са в колекции отглеждане и слава Богу, те са живи в добро състояние. Преживели са много, две световни войни, редица строги ограничения на бюджета. Добре, че не са от най-топлолюбивите и издържат на по-прохладно дни условия. По отношение на нуждата от средства, тя е голяма, тя е нужда и от средства, и от щатни бройки. Това, което не достига, това е персонал за откритите територии на градината, за да могат да се освоят и да бъдат едно чудесно място за отдих на столичани, за получаване на знания, за обучение на ученици, студенти. Ние и сега изпълняваме тези функции. 6 университета имат своите практически занятия. При нас те няма къде другаде в страната да видят такава прекрасна и богата колекция от растения. Мога спокойно да кажа, че за добра поддръжка и изграждане на цялата територия на градината необходимо е поне още 15 бройки персонал, както работници, така и специалисти, които да ги ръководят, които да поемат грижата за отделни тематични колекции, участъци, за да може да имаме една по-добре представена, да е по-добре представена българската флора и тогава да сме добро място за посещение не само от българи, но и от чужденци, които да научат за българската и балканска флора и оттам нататъка са средствата. Оранжериите се нуждаят от един цялостен ремонт. Истината е, че с това богатство на колекциите ние заслужаваме и една чисто нова оранжерия с добра климатизация, с автоматика, защото наистина сбирката е чудесна. Ние като хора, поддържащи колекцията, сме си свършили работата.
но вече е ангажимент, нали, да има възможност това да се развива. И разбира се, дори текущо са необходими повече средства, защото последните години всички сме свидетели как има много климатични промени и една част от тези климатични промени са свързани с засушаването на територията, с това, че климата става, сезоните стават много по-неравномерни и второ, много силно увеличаване на явленията, свързани с циклони. Говориме вече за смерчове, за циклони с имена, което не е било в предходните години. И в такива ситуации вече последните няколко години, почти всяка година, ние имаме един или два случая на много сериозни щети по остъкляването на оранжериите, които в много голяма степен ние отстраняваме със собствени сили. Последния път беше и с дарения, събрани от гражданите, които познават градината, които оценяват нейната роля, така че са склонни да помогнат за бързото възстановяване на щетите. Растенията са в основата на живота. Растенията са тези, които осигуряват целия кислород на планетата и ние трябва да имаме знания за тях, повече хора да са привлечени от тях, за да могат да се насочат към професии, които допринасят за опазването на растенията, на биоразнообразието. Също така, ако те отидат в сферата на политиката, в сферата на вземащите решения, да знаят ценността на растителния свят, необходимостта от образователни и изследователски институции, още много-много неща, много фактори, много причини една градина да бъде поддържана. Дори само за това хората да идват тук, да подобряват своето душевно състояние, да изпитват удоволствие, положителни емоции, да стават по-добри.